Здравейте хора, аз съм Анкрабиге и добре дошли в първи епизод на Clash Royale. Накратко тази игра ми зареби супер много и като цяло сега ще ви разведа с нея. Значи играта представлява Arena Battle или нещо такова, да, точно като е Arena Battle. Имате три кули, които трябва да запазите същевременно. Врагът, срещу който играете, също има три кули, които трябва да запази. И имате карти. Тия карти се сменят постоянно и като цяло тия карти са ви войници, които пускате из картата и те отиват да бият кулите му, които също така може да стрелят и да убиват тия хора. Той също може да пуска войници, които трябва да убиват вашите войници и да убиват същевременно и вашите кули и така нататък. Сега, това ми е мейн дека, втория ми дека е това. Третия също е това. Значи първия ми е мейн, който съм го кастомизирал от всякъде. Също така втория е само с гроблини. Третия е мейн. Това е дефолта, който го пуска. Така че аз играл с първия и може да му добавите в играта като Minecraft BG. Тук се пише така. И нека почнем игра. Отиваме в битка. Арена 1 съм, но скоро ще отида към Арена 2, понеже скоро ще направя 400 трофея. Така, имам също някакъв Д Акаш и пускаме един гигант. Също така ще пуснем и един Найт отзаде. И сега ще пуснем един Скелетон Арми, за да убият неговия гигант. Ще бъде изи. Добре. Можаха да ми докосна. О, това напръсна. Така, ще пуснем един минито, мини пеката. Тази пушката трябва да умре. Добре, умря. Ще пуснем един бомбър. Ще чакаме за гигант. Пусни бомба, браво, още не, не може. Ще чакаме за един гигант. Няма стани мая номера. Защо го направих това? Не видях дори, че го убият. Така да, сега ще чакаме за един гигант и след това ще пуснем едни скелети. Ой, той направи също. Сега се бута до утре. Добре, тук се забавиха доста. И пускаме скелета на арми. Които ще убият неговия гигант. Със сигурност. Добре, взехме му кулата. Взехме му кулата, пускаме един найт бързо тук по средата. Защото тия са би с другите пък. Едно ушити. Сега ще убият. Не пускаме бомбер също така. Чакаме да пуснем и това нещо. Този дракон. Бързо, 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 бързо. Дай ми дракона. Добре, пускаме дракона. Така. Ще пуснем малко стрелички на този. Бързо го убите, ще трябва да пусна Skeleton Army. Може би трябваше да помисля преди да пусна Skeleton Army-то, както и да е. Добре, добре, взимаме му демедж. Сега, преди да пусна това, също ще пусна него, ще пусна мини пеката. И ще пусна дракона. Ще пусна бомбермена. Да го убият, те след това ще отидат набързо на там. И го победихме. Перфектно. Той взе само едната кула, аз взех трите кули. Така. Добре, имаме плюс 30. Продължаваме напред. Имаме 303. Колко трябваше? 400 плюс, нали? Точно така, 400 плюс скоро. Скоро ще отидем на там. Така. Продължаваме с следващо. Само не знам. Чете малко. Искам да изигра с гоблините. Не знам дали ще е добра идея, но ще изигра с гоблините. Така, само трябваше да смена това тук. Готови сме. Ще изиграем една с гоблини картите. Защото ги подценявам малко тях, но те са, мисля, че силни. Не знам. Гоблин стейдиум. Така. Пускаме гоблини и скелетън арми. Сега ще изчакаме малко, ще пуснем един гигант. Пускаме един гигант. На скелета не ми го убиха, това е хубаво. Той ги пусна от другата страна.
Ще ми взема малко кръв. Голям работа. Че, не, не, не. Ще пуснем един найт. Ето тази страна. Гоблините тука. Още гоблини. Скелета на армито. Така. Сега ще пуснем гиганта, само трябва да изчакаме малко. О, не, това е пуснал гигант тук. Аж го убиеме. Гигантът е много гаден, между другото, защото е супер шити. Бе, той ми взе кулата, това е много гадно. Трябва да пуснем много бързо гигант, трябва да пуснем. Пускаме гигант. Той пусна. Пускаме гоблин зад гиганта. Ара, по-бързо убийте гиганта, бе! Ара, убийте го по-бързо, бе! Трябва да пуснем гоблини тук. Риб, кулата ме убиха. А, не, не са. Това ще пусне една такава и направо ще ми пръсне всичко. О, не. Ще бъде мъчевно. Мъчително ще бъде. Много мъчително. Няма да мога да му убия една такова. Добре, ще мога. Ще мога. И риб съм. Йеп. Добре. Успях да взема само една кула, която горе да остава. Но загубих 4, което е шити. Нека игра с моя първи дек. Не, просто не искам да игра с гоблините, с нищо друго. Просто си игра с първия ми дек. Така. Упс. Сега. Ще пусна един найт. Ще пуснем зад него един скелетан арми. След което ще изчакаме малко, ще пуснем един гигант. След което... Аре, по-бързо бе, драконче. Малко е тъпо, че самия гигант не се бие. Трябва да убием дракона му. Така. Тя арчери са изи. О, не. Това е много шит. Ще пусна малко стрелички. Ай така. Да си има. Скелета на арми. Сериозен ли си? Добре, скелета на арми има. Чакаме и ще пуснем. О, да. О, да. Добре, е това беше. Да пускаме едно бебе дракон. Полтове ще ги бие сега отдалече. Добре. Трябва да убие кулата. Пускаме бомбер. Перфектно, ще го убие. Шибан дракон. Чайте да пуснем един найт тука. За да го убие. Той ми взе кулата ли? Стига, бе. Убий дракона, бе. О, той е летящ. О, верно. Добре, това са изи. Те не правят никакъв демедж почти. Не, ще пуснем един гигант, след това ще пуснем тия. 60 секунди остават. Поне една такова да му взема на него. Със сигурно ще ги взема, но все пак. Добре, взехам кулата. Трябва много бързо да действам. Бързо гигант, бързо гигант, бързо гигант. Добре, браво. Перфектно. Скелета на арми. Сериозно ли толкова бързо беше? Тия са мъртви там. Остана само един, той не ми пречи. Бомбер. Батъл енд, еми рип. Имаме 10 секунди да го убия. Това е невъзможно да го убия до 10 секунди. Еми едно на едно. Съден дед. О. О. Така. Ще пусна един пека. Добре, изи. Победих.
Две на едно. Окей. Това беше перфектно. Thanks. Well played. Окей, печагата е пич. Те. Продължаваме в следващата битка, именно може би последната за днес. Така. Добре, имаме много лош сет. Ще пуснем Baby Dragon. След което ще пуснем стрели. Ще пуснем един Knight отзад. И ще пуснем един бомбър след това. Да видиме. Тега сега стана единствено да ме убие ДОС. Така. Трябва да ги убием тия. Ааа, гадно копеле. Е, сега ще кажа на тебе. Добре. Сега ще ги убият всички всъщност. Перфектно. Така. Сега. Ще пуснем един гигант набързо. След което ще пуснем едно бебе драконче. Аз не знам защо ги пускате, ама да. Тук ми препречи пътя в момента. Това е много шити. Това е много шити, дето ми препречи пътя. Той е много гаден. Тая къщичка как ми препречи пътя. Тази брата, какво прави в момента? Уби тази брата. О май гад. Мини пек ще пуснем така. Мини пеката е силен. Мини пеката прави доста демедж. Ще пуснем един скелетан арми, за да не ми вземе много от кулата ТОС. Добре. Тие ще ги убият ли скелетан армито или не? Ще успеят. Добре, перфектно. Така, пускаме един голям тука. То пусна мини пека също на... Бързо. Бързо! Аз няма взема нищо на този. Това ми е ясно, правилно. Три секунди остават. Нищо няма да направя тука. Последната битка нищо няма да направя. Дали? Обаче не знам, сега ще видим. Мале, това всичко е мое. Майко, рибкула, добре, взех нещо. Оле, майко! Рип. Съден дед. Ще имаме ли? Съден дед. Yes, добре. Перфектно. Точно това исках. Точно съден дед исках между другото. Но Драгон, сега ще го свърши то. А тук. Един фарбал няма да направи нищо. Ще пуснем един най да се бие. И един скелетан арми. Но, о не. Не! Това беше много, много щити. В последния момент. Както е? Да. Надявам се клипът е харесал, ако ти кажете лайк. Ако искате още клипове на тази игра, не забравяйте да се абонират за мене. Чао, чао! И следващия епизод.